нататък. Първият топик е заглавието е 2,0722 биткоина. Каза, искате ли най-добрият урок на тема слаби ръце? Ами слушайте тогава и слушайте внимателно, защото това може да сте вие. Имах 2 биткоина, 0,722. Значи това на сегашната цена от... Нека да е 60 000, да е по-лесно да смята. Значи това ще са 125 000, да речем, долара. 125 000 долара има. Ако ги държи все още тези 2 биткоина и 722. Така. Предснявах се за това да си взема обратно парите от, след като инвестирал 9 000 долара. На цена от 11 300, което няма никаква логика. Ако инвестираш 9 000 долара на цена от 11 300, това означава, че такова. Това означава, че ще си купиш 0,85 биткоина, а не 2 биткоина. Или може би това, което той има в предвид, че е инвестирал 9 000 долара на цена на биткоина от 4300 долара или там колкото идва, за да купи 2,72, 4400 долара, там колкото идва. И в крайна краща, когато цената скача до 11 300, той е решил да продаде. И така продава всичко, когато цената е 11 400. Нека погледнем, значи това е най-вероятно станало по време на корона краша. Ето тук. Значи купува ето тук. На 4000 и нещо, много близко до дъната. Ехе, той почти до дъното е купил. И после продава, къде идва? Ето тук, на 11400, нали? Дали тук, дали тук, дали тук, няма значение. Историята не казва, няма значение. Щото е, че купил тук, много близко до дъното, и е продал ето тук, просто за да си вземе обратно инвестицията. Но въпросът е, че той не продава само на 109 000 долара, което означава, че е било нужда поради просто 0,8. Той продава всичко. Продава всичко на цена от 1400, собствените думи, в крайна краща взема от неговата инвестиция 23 000 долара, да речем. 23 малко идва. Така. И казва, днес можеш да имам 110 000. Три години и половина по-напред, откъдето е днес за спестяване. Явно той го пресмята, че такива спестявания би той имал, 110 000 долара, ако продължи агресивно да спестява следващите 3 години и половина. Аха, и каза, това не е да, да спестявам там просто по джобните, там за кафе да не си купувам, ами това е всичко, което мога да спестявам. Ако го спестявам, ще му отнеме 3 години и половина, за да спестя тия 110 000 долара. Без да харчи, нали, за нищо, освен за най-важните неща, за тези бискуит не може. Така че когато нещо ви подсказва, нали, на тема биткоин, който се случва, просто слушайте корема си, не дейте да таковате. Така, и каза, нали, мразя се за това, което, нали, е направил, че е продал твърде рано. И каза, нали, че е спестявал в продължение на 4 години, защото е знаел, че това ще се случи. И въпреки това го пропуснах. Не се страхувайте. И нали очаквайте просто, че ще ви надмине очакването. Така. Знаеш какво е лудото? Това, че закупих, когато цената беше 10 и 12 000 долара. Гледах как расте до 58 000 долара. И моята, как се казва, моят поглед над парите тотално се разруши. Фактът, че направих 4 пъти годишната си заплата в биткоин за последните 6 месеца, ме кара да си мисля, все едно заплатите ми не са достатъчно големи, не идва твърде достатъчно бързо и така нататък. Само на тази тема искам малко да задълбая. Представете си, наистина, примерно сте спестили, те да знам, 5 заплати. Нека се представим човек, който е на 1000 лева заплата. Спестява 5 заплати, това са 5000 лева. Слага ги в биткоин, когато цената беше 10 000. Нека кръгли цифри на 60 000 долара. Няма значение, нали, смисъл, така не че е 6x, няма значение от 10 000 долара до 60 000 долара, от 10 000 до 60 000, така не че е 10x. Та неговата инвестиция от 5000 лева, което са 5 месечни заплати, се превръща в, значи 6x, в 30 000 лева, нали?
А 30 000 лева на човек, който е на 1000 лева заплата, са близо 3 години заплати. 3 години. И когато нещо такова се случи, ти вече наистина, като ти дойде месечната заплата от 1000 лева, ти като знаеш какви разходи имаш, като знаеш къде ще отиде и така нататък, и ти се струва наистина се едно пинат, такова, как се казва, нали, трохите дават семки. Та. Нали, дистортват се просто представата за парите. И продължаваме тук с този коментар. Дойдох тук да кажа това.